Употребата на полистиролни кошери е известно в Полша в продължение на почти 30 години и набира все повече и повече привърженици. Отличните изолационни качества, устойчивост на влага, светлина, улесняват отглеждането, храненето на пчелите и добив на мед и произвеждане на подвижно пчеларство. Отличните изолационни качества, устойчивост на влага, светлина, улесняват отглеждането, храненето. На пчелите и добив на мед и провеждането на подвижно пчеларство. Дългият им живот, устойчивостта на атмосферни влияния, силна и здрава конструкция, екологична съвместимост на всички елементи това са предимствата, които осигуряват полистиролните кошери и им осигуряват нарастваща популярност. Компанията Лисон е специализирана в производство на полистиролни кошери във всички разпространени операционни системи. Най-забележителен е дадан кошерът, който се прави в няколко варианта. Тези кошери са оборудвани от корпуси, разделителни табла, капак и дълбоко дъно. Дъното е оборудвано с отвори, с които може да регулираме потока на въздуха в кошера.